Кметът на община Несебър Николай Димитров, председателят на Общинския съвет Румен Кулев и Христо Янев, кмет на град Обзор, откриха два нови обекта. По предложение на родители и ръководството на детска градина Обзорче град Обзор, общината монтира ново съоръжение за игра и спорт в двора на детското заведение. В кратко поздравително слово кметът подчерта, че вследствие на дългогодишната и последователна политика в образованието и социалната сфера, материалната база на голяма част от общинските детски градини и училища е достигнала завидни за страната ни нива. Това ни задължава още повече да се грижим и пазим придобитото с общи усилия и средства и мощи. Вторият обект е в непосредствена близост с улица Стара планина в Обзор. В района на улицата от години протичаха свлачищни процеси, които вследствие на предприети укрепителни мерки, чрез вложени стоманено-бетонни елементи са прекратени. В озеленената площ по дължината на улицата беше монтиран светещ надпис с името на град Обзор. Идеята за цветната атракция бе на дамски клуб Монро, като финансирането бе осъществено с общински средства. Представителки на клуба благодариха за доброто сътрудничество с местната власт, следствие на което се реализират редица инициативи. Кметът Николай Димитров поздрави присъстващите и ги увери, че както и досега, общината ще работи в диалог с местните граждански структури, защото всяко подобрение на градската инфраструктура прави Обзор все по-атрактивен за многобройните наши и чужди туристи. Реализацията на такива инициативи са не просто придобивка за Обзор, те са имиджоопределящи за цялата община Несебър.